Навън е нощ. Звезди потръпват мрака, а купчина тетрадка още чака. В очите от умора зачервени, надвесни над букви разкривени, оглеждат се душите детски, чисти, излети върху снежно-бели листи. И пак с любов разгръщам с две ръце тетрадки ней, разтворено сърце. И сякаш между белите листа е избрано всичко ценно на света. Душата преизпълнена следи, кое дете как думите реди и грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарявам в оценката по-мъничко отгоре. С едно сърце на всеки го отворено. А що ме срещне, утре изгреб нов, ще давам пак от своята любов на палавниците с рошови главици и ще ги уча с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина. И нека път поели към света успеят да запазят любовта, където и да идат след това, до край да помнят моите слова, що с обич вложих в техните сърца, защото те са моите деца. Защото те са моите деца. Уважаеми родители, скъпи гости, колеги, добре дошли на нашия празничен концерт «Един неразделен клас». Концерт, с който ще поставим завършек на един богат 4-годишен период, в който имаше много и от всичко. Насладете се на един празник, защото най-доброто на тези деца предстои. Защото тези деца ще са живите послания, които ще изпратим във времето, когато ще бъдем далече от тях, ние, техните учители, и вие, техните родители. А сега посрещнете най-доброто през тези 4 децата от 4 А клас. Днеска тук сме се събрали, в този ден учебен, в това училище последен. Тук ние много учихме, много знания получихме.
Днес ще ги затвърдим и на практика приложим, като ги пред вас изложим. Стига вече математика, стига български граматика, писмени човек, природа, четене и общество. Започва първият учебен час. Обич и приятелство. Време ни е тук с вас да запазим тишина. Ето, нашата госпожа сбрала ни е вече класа. Първи час е по любов, но дали е всеки за часа готов? Любовта е дума свята, най-прекрасна на земята. Тя обичта към мама, тръпка нежност между двама. Любов е да помагаш, любов е да дадеш, на гладния надежда, на ситния купнеш, на силния неволя, на слабия кураж, на веселия милост, на тъжния мираж. Любов е да раздаваш душата си бежал и мигом да забравиш кому какво си дал. Какво значи да обичаш? Какво значи да опитомиш? Ако ме опитомиш, ние ще изпитваме необходимост един от друг. За мен ти ще бъдеш единствен на света. За теб аз ще бъда единствена на света. Шумът на твоите стъпки ще ме вика като музика. В живота ми ще грейне слънце. Ето, погледни. Виждаш ли житните ниви? Ей там. Те не ми напомнят нищо. И това е тъжно. Но твоята коса е с цвят на злато. И когато ме опитомиш, ще бъде прекрасно. Защото най-хубавото се вижда само със сърцето, а най-същественото е невидимо за очите. Моля те, опитоми ме! Обичаш едно цвете, което съществува само в един екземпляр, сред милиони и милиони звезди. То това ти стига, за да си щастлив, когато гледаш звездите. Мислиш си, и моето цвете е там някъде. И аз съм отговорен за моята роза. Това любов ли е или хипноза? Усмихва ми се розова луна. Дори небето има цвят на роза. Живот в розово е любовта.
Колко вида приятели има? 4, отвърнал той. Има приятели като храната, всеки ден ги търсиш. Има приятели като лекарства, търсиш ги само когато са ти нужни. Има приятели като болест, винаги те търсят теб. Но има приятели като въздуха, понякога не ги виждаш, но са винаги до теб. И дори да си богат и прочут и знатен, страшно е на този свят да се безприятел. С 4 очи света по-добре се гледа и е двойна радостта, битка и победа. Ни на болка или скрит, нищо страшно няма, щом с приятеля на грех носите ги двама. Ако е в немилост той, сам и изоставен, няма ли да влезеш в бой, даже и в неравен, че макар да си богат и прочут и знатен, страшно е на този свят да си безприятен. не живее сам. Бъбри веселия вятър с орехът голям. Шепне ден и нощ морето с пясъчния бряг и луната при небето идва пак и пак. Приказката бърза даже, вечер през леса, на детето да разкаже много чудеса. Бъбри веселия вятър с ореха голям. Никой на земята не живее сам. Приятелството е като диамант. Среща се рядко, струва скъпо. И има много фалшификати. Приятелството е бисер на морското дъно. Щастлив е този, който го притежава. Но още по-щастлив е този, който го запази. Истинският приятел е този, който знае миналото ти. Вярва в бъдещето ти и те приема такъв, какъвто си сега.
Благодаря. Трябва да напишем това на пясъка, където вятърът на забравата и прошката ще го заличат. Но от друга страна, когато ни се случи нещо голямо и прекрасно, трябва да го гравираме на камъка, на сърцето, където никой вятър не може да го заличи. Нямаме нужда от много приятели, стигат ни само двама-трима, а от такива, които в сърцата им рани от нашите болки да има. Някъде в старинен скрин носещ дълг на нафталин, легнали са спомени от сърцето ни отронени. Те помагат ни да знаем вечно той, което мина скоротечно. Аз отмятам гъста паяжина и изваждам спомени от скрина, за да проведем с вас втория учебен час. Започва втория учебен час спомени. Много сте сантиментални. Няма ли в този сценарий нещо за футбол, за рап? Има. Слушай и гледай. Посрещнете рапърите от 4-ти А клас.
Вярно, че сте много добри певци, а от футбол разбирате ли? Може да! Ритам тук всеки ден и да знаете ви от мен, че се време на шампионата гол ще вкарам с главата. Само с футбола дори може света да се покори, но искам всичко за света голям да науча и да знам. Ако в Манчестър отида да играя, къде е стадиона в Англия да зная, а футбол и уроци за това ги водя ръка за ръка. Искате ли да покажа каква любима игра играем? Аз ще показвам буква, а вие ще съставяте дума изречение с нея. О, обичам. Понякога, когато направя много голямо беля и усещам, че няма да ми се разними, защото мама е по-строга. Тичам при тате. Започвам да плача, да се извинявам и да казвам, че много го обичам. Винаги се разминавам леко, защото съм принцесата на тате. Мечта е да си имам братче. Много е скучно да си едно дете. Каквото и веля да направя, все мен наказват. Обаче, ако сме двама, мога да го да обвиня. Хич не ти трябва. Само си мислиш, че ти делят наказанието. По цяла нощ не бе. Нито става да си играете, нито да си говорите. Само да схвърля, а аз чистя след него. Добре, че ходя на училище, че да си почина малко. Колело. Сега през ваканцията ще карам колело и ще дразня кучетата на съседите. Защото мама и тати не искат да ми купуват куче, за да си дразнят само него. Пак ли? Магаре. Бата е голямо магаре. Така го нарича тате. Ходи ноша, скъсан, направи да криля всичките си дънки. Слуша метална музика, каквото и да означава това, и всички изречения започват с мразя. Мразя си е много яка дума, обаче трябва да се качиш със специална физиономия. Тая работа не всеки я умее. Аз още се упражнявам пред огледалото. Виж, думата яко се справям по-добре. В днешно време трябва да си много артистичен, иначе не вървиш. Тук ние много учихме, много знания получихме. Заслужава да се повеселим и сърдечно да се поздравим. Започва третият учебен час. Поздрави! Молитвата е, когато говориш с Господ. Медитацията е, когато слушаш. Свиренето на пиано е, когато правиш и двете едновременно. А сега да се насладим на музикалните изпълнения на пиано от Лика и Анастасия. Специален поздрав за всички!
Съединението прави силата е националният девиз на България. Единство в многообразието пък е девизът, който най-ясно представя ценностите на Европейския съюз. Съюз, в който България има възможност да участва. Поздрав от един приятел на Поморие, евродепутатът Асим Адемов, човек, който посочва като основен приоритет в работата си темата за образованието и особено възстановяването на връзката между родителите и учителите чрез инициативата "Да върнем родителите в училище", специално за 4-ти А клас от сърцето на Европа, Брюксел. Уважаеми ученици от 4-ти А клас от училище Иван Вазов, град Поморие, поздравявам ви по случай завършването на 4-ти клас. Това е една малка стъпка към по-големите цели във вашия живот. Именно завършването на основно образование, средно образование, а убеден съм за повечето от вас и висшето образование. Пожелавам ви все така усърдно да се трудите, да учите и да се слушвате както във вашите родители, така и във вашите учители. Уважаема госпожо Коева, аз съм учител по професия и знам колко е трудна и отговорна тази професия. Пожелавам ви все така с любов да обучавате и възпитавате вашите ученици и да постигате още по-големи успехи. Пожелавам ви едни весели, щастливи, усмихнати летни ваканционни дни. Учителят трябва да бъде търпелив като вол, добър като агне, телесно здрав като битолски просек, пише Христо Ботев преди 160 години. Но преди това добавя, че понеже децата ги предават на учителите, не родителите, а сам Христос, то най-тежката служба на учителя е да запази тяхната драгоценна и сладка невинност, дорде остарея. Когато Бог иска да накаже някого, прави го учител. Това е казал древногръцкия мислител Сократ преди повече от 2400 години. А дали е така и сега ще кажете: вие, скъпи учители. Учение в песни и игри. Изниза се учебната година, последния звънец на въззвани. Учителю, ти книгата дари ни, очите отвори за света, с любов и нежна грижа градини, сърдечно ти благодарим сега. Една книга, един молив, едно дете и един учител могат да променят света. Поздрав за всички наши учители, с благодарности за грижите и извинения за непослушанията ни. Скоро битка почна клас, с чужди клепка да
живеем ние. Били сме първо любов, после мечта, накрая светът ти. Там са умирали хиляди лоши погледи. Там са убити болести и заплахи. Виждал ли си ръцете на родителите ми? Там сме пораснали. Те са по-силни от всички други, защото са пазили два живота и две души. А виждал ли си сърцето на баба ми? Там няма повече място. Запълнили сме всичко с любов. Детството има вкуса и ароматът на баба. Баба слуша с любов, гледа с любов, радва се на всеки миг заедно. Кара ни да се чувстваме желани и винаги има време за нас. Тя е като тих пристан, в който може да се приютим. И там да бъдем обсипани с вълшебство и нежност. Неусетно изминаха 4 учебни години. Започнахме, когато бяхме едва 6-7 годишни. Нашите родители бяха онези, които ни доведоха за ръка до училището и се вълнуваха не по-малко от нас. Грижиха се за нас, червяха се заради нас на родителските срещи и четяха забележките в електронните дневници. Стараехме се да бъдем добри, но се случваше да допуснем грешки. Молим ви, не се притеснявайте дали сме възпитани. Така или иначе ще заприличаме на вас. Възпитавайте себе си. Прощаваме ви всеки миг, когато сте били уморени от нас. Всеки момент, в който сме искали да ни прегърнете, а сте нямали време за това. Ние знаем колко е трудно да си родител, а и няма училище за вас. Скъпи родители, простете ни грижите и тревогите заради нас. Обичаме ви! Следващата песен е специален поздрав за вас.
прекарваш години, опитвайки се да ги вдигнеш от земята. Тичаш с тях, докато всички останете без дъх. Те се разбиват, удрят се в покрива. Ти ги закърпваш, утешаваш ги и ги уверяваш, че някой ден ще летят. Накрая те пролитат. Нуждаят се от по-дълъг връв и ти продължаваш да им я отпускаш. Докато те я дърпат, ти всяко развиване усещаш и тъга, заедно с радостта. Хвърчилото все повече се отдалечава и ти знаеш, че не след дълго това прекрасно създание ще среже спасителното въже, което ви свързва и ще литне, както е редно. Свободно и само. Едва тогава ще знаеш, че твоята работа е свършена. Нашият последен час е към своя край. Най-дългият път започва от малката първа крачка. Човекът започва от детството си. От въпросите започва светът. Затова, скъпи деца, питайте, не спирайте да питате. Светът ви очаква. Пожелавам ви щастие, но не забравяйте. То щастието е безкрайен път, по който ти на всички се раздаваш и всички пък на тебе ще дадат. И трябва всяка радост да изстрадаш, да си създаваш прости чудеса. На капката да можеш да се радваш и в нея да откриваш небеса. На добър път в търсенето на чудеса и по пътен вятър, който да ви поведе напред и нагоре. Ah!
сега един малък подарък за вас. Една кутийка, вълшебна кутийка. Всеки ще получи какво има вътре. Сега ще видим, заповядайте, деца. Да имате за спомен. Лика, може ли да прочетеш какво пише в кутийката? Отворя. За какво е тази кутийка? За бижута и за нещо друго? Кутия за мечти и желания. Пожелавам ви здраве, когато най-много имате нужда, и любов, където и да се намирате. Това беше края на нашето тържество. Отворете сърце. Обяснете си, за толкова четвърти